Започваме с трагичен инцидент в Пернишко. Двама работници загинаха след като кофражът на излята бетонна плоча падна и ги затисна на строеж в село Дивотино. Какво още знаем? Леда Цветкова е на място. Леда, здравей! Здравейте! Инцидентът е станал малко около 13.30 часа в Пернишкото село Дивотино. Работници на строителна фирма са наети да изграждат къщата, която виждате зад мен. В днешния ден е излят бетон за плоча на покрив. По неофициална информация става дума за около 60 тона бетон. Малко след като е излят, докато е още пресен, бетонната плоча подава и кофража се срива върху двама работници, които по това време се намират отдолу. На място веднага са изпратени екипи на пожарната, на полицията и аварийно-спасителен отряд от Перник. Работниците са издирвани с термокамера. Първо е намерен един от работниците, мъж на 56 години, за съжаление починал след продължителни действия. Бе открит и втория мъж, той е на 52 години и също е загинал. Причините за трагичния инцидент, довел до две жертви, все още се изясняват, а на следователи правят оглед на мястото. Това е, което знаем до момента. Леда Цветкова за трудовата злополука за жертви в Пернишко.